здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Людмил Танев повдига един доста интересен въпрос. Защо в миналото болидите бяха с много малки предни колела и имаше така сериозна разлика между предните и задните, докато сега са с практически еднакви 4 колела? На какво се дължи ли това развитие, тази промяна във Формула 1? Значи сегашните колела са доста по-големи от миналогодишните, 720 мм, 18-инчови джанти спрямо 680, ако не се лъжа, големината на гумите през миналата година, и действително гумите са един от много важните фактори в челното съпротивление на автомобилите. На времето екипите имаха възможност да правят малки предни колела и така подобряват челното съпротивление, намаляваха. Сега това вече правилата не позволяват. Спомняте си 6-колесния тирал. Идеята на 6-колесния тирал беше не толкова да се запазва от евентуално спукване на гума, колкото да има много мънички предни колела и челното съпротивление от тази кола беше много, много малко. След това обаче нещата се промениха и в момента изискванията са еднакви. А гумите наистина вземат огромна площ, огромно влияние имат върху челното съпротивление. Но правилата са такива и сега се играе по-скоро с налягането, с увеличаването и свалянето до минимума на пирели, на налягането в гумите, а няма как да се направи така, че този фактор да бъде отместен от челното съпротивление, от намирането на по-голяма скорост. По-скоро се търси някакъв вариант с крилата да се отведе въздуха, така че турбуленцията от колелата да се намали. И това е голямата игра. Но правилата са такива, знаете, само един доставчик на гуми вече има. И просто формулата се промени в тази посока според изискванията на самия шампионат, а не заради производителите на гуми или заради желанието на екипите. Така че просто ФИА наложи този начин на използване на гумите във формулата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.